Свети Софроний Врачански е от онези наши възрожденски дейци, в чието жизнено и творческо дело се осъществява преходът от старото към новото време, от средновековната към възрожденската българска литература. Тази своеобразна двойственост характеризира всяка негова стъпка в различните етапи на многостранната му дейност. Още като свещеник и учител в родния си котел, той не само приписва и подвързва напълно духа на дамаскинарската традиция различни богослужебни книги, но и приписва за първи път история славянобългарска на Паисий Хилендарски. Факт, който определя категорично по-нататъчния му път на народен будител, просвещенец и активен деец на борбата за освобождение на български народ от османското владичество. Почти 30 и половина по-късно, в самото начало на 19 век, вече като врачански епископ, той състави във Видин два сборника. Докато първият с поучителни слова, озаглавен поучение и словосказания на празников Господни, го характеризира като деец, свързан повече с средновековните български литературни традиции, то вторият, разкази и разсъждения, го представя като човек на новото време, на просвещението. Над всичко той постави образованието, владяването на съвременни научни знания, главното условие за нареждането на български народ сред издигнатите европеани, както той се изразява. Съветва са народниците си да дават следствата си не за църкви и манастири, а по школи и академии, по учение граматическо и философско е. Такава категорична защита на идеите на европейския рационализъм се прави за първи път през българското възраждане. Софроний отваря нови хоризонти пред българското духовно развитие, чертая пътя, по който неговите сънародници ще се приобщат към завоеванията на съвременната цивилизация. Типичен изразител на периода на прехода в неговата завършваща фаза остава той и в Букурещ в последното десетилетие на живота си. Съставя книга за трите религии, православната, еврейската и мохамеданската, като разбира се подчертава ясно предимствата на първата над останалите. Но по-важното е, че в просвещенски стил дава на своите читатели основни познания и за други, враждебни на християнството религиозни учения. Озаглавявайки автобиографията си с средновековния термин «житие» и използвайки някои елементи от поетиката на старобългарската житийна летописна литература, той поставя със същата тази творба блестящо начало на новата българска художествена проза. Като събира в един сборник средновековни поучителни слова, той осъществява изключително важна стъпка към новото време. През 1806 година издава първата новобългарска печатна книга «Кириакодромион Сирач Неделник». Висшият църковен служител прави още една не съвсем обичайна постъпка. Превежда Тетрон Политикон Сирач Гражданско епозорище, съчинение, чрез което отново в духа на новото време поставя въпросите за правата и задълженията на властниците и поданиците на една държава, в която се уважават законът и знанието, и казва на самозабравилите си тиранични владетели някои не особено приятни неща. Докато Паисий Хилендарски очерта основните пътища на българското духовно-политическо развитие през Възраждането, с разностранната си книжовна дейност Софроний постави началото на някои от най-важните насоки в развитието на българската възрожденска литература. Неделникът и житието не са случайен връх книжовния път на свети Софроний Врачански. Те изразяват съвсем определени тенденции на общото духовно развитие на българското общество по това време. Известно е, че българското слово се е запазило през дългите векове на чуждото владичество чрез ръкописните книги, преписвани от грамотни и родолюбиви книжовници. Но в епохата на Възраждането, когато просветата и литературата започват да се развиват бързо, когато българското общество се пробужда за нов духовен живот и осъзнава важността на образованието на своя език, ръкописната книга се оказва недостатъчна. На Софроний се пада да отговори и на тази историческа нужда. Задачите, които си поставя книгата, Софроний формулира сам най-добре в обявлението, с което се опитва да събере спомоществователи. До сега такава я книга по български и прости язик на света не е била. Такива книги по прости язик имат греците и сербите, и влаци, и власите, и русите, и други вери. Толкова нашите бедни и българи не имат такови и дар.
Затова си е потъмнени с незнание. Но да се потрудим да извадим тая сега на свето, веднъж да стане начало. После след нас надея се много такови и прости книги да изпишат, но работа е веднъж да бъде начало. За разлика от Паисий, Софроний ни е оставил немалко сведения за себе си, за живота и за книжовната си дейност. Щастливото обстоятелство, че по един или друг начин до нас са достигнали почти всичките му литературни произведения и особено знаменитата му автобиография «Жития и страдания грешного Софрония», ни дават възможност да проследим жизнения му път от най-рано детство до последните му години. В случая това се оказва път през две епохи. Софроний поставя началото на поредицата големи възрожденци от Котел, в която след него се нареждат имената на Петър Берон, Георги Раковски, Неофит Бозвели, капитан Георги Мамарчев, Стефан Богориди и други, с някои от които го свързват и роднински връзки. Твърде рано младият учител Стойко Владиславов става свещеник и поема класическия път на народен будител и просветител от онази епоха. Изключително важна за оформянето му като писател и обществен дет се оказва срещата му през 1765 година с Паисий, иначе отбелязана от него съвсем лапидарно. Тази история я донесе Паисий Яромонах от Света гора Атонска. Несъмнено разговорите с хилендарския монах и прочитането на неговата история славянобългарска, която той приписва веднага, са дали нова, съдбоносна насока на целия му живот. Будният селски даскал и поп е тръгнал по трънливия, но славен друм на народния апостол. Той вече знае, че не е достатъчно само да учи котленските деца на четмо и писмо на роден език. Придобитата наука трябва да бъде онзи мост, по който българинът ще премине към своето бъдеще, достойно за славното му минало. За значението, което той отдава на тази съдбоносна среща, говори красноречиво и самата приписка, с която младият книжовник придружава своя препис на историята, оставен за общо ползване в Котленската черква Свети Свети Петър и Павел. Цитирам: «И кой я усвои или открадне, да е афоресан и проклет от Господа Бога Саваота и от 12-те апостоли и от светите отци и от четиримата евангелисти, и туч, и желязо, и камък да се стопи, той ни вовеки». Не без връзка с осъзнаването на новата му мисия и неговото 6-месечно пребиваване на Света гора, обогатило го както с интересни и полезни контакти с образовани монаси, така и с безценното общуване с богатствата на манастирските книгохранителници. В Котел израсналият сирачество, недоимък и непрестанни нещастия беден поп Стойко, продължава почти 3 десетилетия да предписва срещу скромно заплащане дамаскини и църковни книги. През 1781 година прави и втори препис на Паисиевата история, подготвя учители и свещеници. Замества гръцки език в училището с български, а в черквите държи проповедите си на живия говорим език, нещо, което е правило силно впечатление, тъй като е било почти непознато до тогава. Завистта на неграмотните и духовно бедни попове неведнъж му докарва наказания от сливенския владика Фанариот, но в неговото съзнание целта, която се е поставил, Софрониото съзнание, е много по-висока и по-важна от пречките за осъществяването им. След 3 десетилетия той вече знае ясно какво иска – възможност за по-мащабна народополезна дейност. В онова време това означава получаване на по-висока длъжност в църковната иерархия, защото църковните, просветните, а в немалка степен и обществените дела на българите, както и на останалите балкански християнски народи, са били в ръцете на цариградската фенерска патриаршия. А политиката на фанариотите се изразявала най-силно в две главни насоки – безчовечно икономическо потисничество и културна и политическа денационализация чрез гръцки език в черквата и училището. Ето защо след един кратък подготвителен престой в Капиновския манастир, където вероятно временно носи монашеското име Серафим, той приема ръкополагането си за врачански епископ през 1794 година с името Софроний като изключително важна стъпка в живота си. По това време северо-западните български краища са арена на нестихващите борби на видинския отцепник Осман Пазвантоглу с централната имперска власт. Непрекъснато тероризирано от войските и на двете воюващи страни, българското население било подложено на системно ограбване, избиване и прогонване.
Имало е нужда от грижи и закрила, от създаване на условия за просвета на роден език, от пробуждане и укрепване на българското народностно чувство. Достоен ученик и последовател на идеите и апостолските усилия на Паисий, първият издигнал се в епохата на чуждото владичество толкова високо български духовен пастир и в този край се впуска в новото си поприще с енергията на родените за големи дела личности. Било му писано обаче по силата на историческите парадокси да развие истинската си мащабна апостолска дейност 10-15 години по-късно, след като доброволно се отказал от смятане тогава за така важен епископски пост. Нали сам бе казал на едно място: променят се времената, променяме се и ние. На пръв поглед Софроний като че попада в собствения си капан. Поради размирното време владиката няма голяма възможност да се грижи за своите сънародници в този край. Нещо повече. За да запази собствения си живот от султанските войници и пазванските хайдуци, както нарича войниците на Пазвантугло, на него най-често му се налага да бяга и да се крие, временно да сменя дори самоличността си, да понася издевателства и насилие. Но Софроний знае, че високата цел се постига с високи средства, които изискват и голяма нравствена устойчивост. Скромен като светогорския си учител, той не казва в автобиографията си нищо за сериозните си дела, но ние можем да ги реконструираме в голяма степен, с голяма степен на вероятност. Едва ли Паисий е могъл да мечтае за по-добър последовател, блестящ оратор и народен будител, неуморен радетел на образованието и нравственото възпитание на изстрадалото българско население от Врачанската епархия. Сравнително спокойни условия за книжовна работа Софрония намира през 1800-1803 година във Видин. Отива там по покана на самия Пазвантугло, за да изпълнява временно епископски функции и състави известните си два видински сборника. Едва ли е пресилено твърдението, че в отделните етапи от живота на Софроний могат да се видят етапите на развитието на цялото ни възраждане. Обикновен целски учител и свещеник се превръща последователно в убеден и страстен будител на българско народностно съзнание, в ден покровител и неуморим организатор не само на образованието, но и на политическото и нравствено възпитание на своя народ. И накрая, в мащабен политически деец, подчинил всичките си сили на идеята за пълно и окончателно освобождаване на отечеството от чуждото владичество. Емигрирайки в Букурещ през 1803 година, той се отказва от епископската си длъжност и насочва цялата си духовна и физическа енергия в две посоки – литературно творчество и политическа дейност. Той не забравя, че е писател, но силно развитото обществено-политическо чувство му подсказва, че в дългата история на войни между Русия и Турция най-сетне наближил може би моментът, в който българският въпрос може да влезе в полезрението на други държави. Прият добре в средите на Висшата румънска църкова на власт, начало с Угорвлахийския митрополит Доситей и останал до края на живота си член на синода, той се сближава с представителите на намиращите се във влашко-руски висши военни среди. Изпраща двама видни българи, свои добри познайници, още от обиколките си с българските земи, Иван Замбин и Атанас Некович, дипломатическа мисия в царския двор в Санкт-Петербург, за да запознаят правителствените кръгове с непоносимото положение на българския народ и да му внушат идеята, че той е готов да съдейства за евентуално освобождение. Утвърдил се постепенно като най-виден представител на българския народ, Софроний достига апогея на политическата си дейност по време на руско-турската война от 1806-1812 година. С неговото най-активно съдействие през 1810 година се създава от българи емигранти първата в епохата на робството голяма организирана военна част, наречена Българска земска войска, която взима участие в бойните действия и към която в България се присъединяват още доброволци. Но войната не се оказва освободителна. Интересите на Русия налагат, както неведнъж е ставало, оттеглянето на войските и от българската територия, а след тях тръгват за пореден път безбройните тъжни кервани от българи-бежанци, оставили домовете, имуществото и земята си, за да дирят в чужбина спасение от отмъщението на озлобените турци. Запознат добре с нерадостната съдба на българите, които по този начин са били заселвани в безлюдните бесарабски земи,
Софрони се взема да не допусне превръщането поне на новите бежанци в крепостни роби на огромната руска империя. Чрез генерал Кутузов, известният пълководец от започващата война с Наполеон, той прави отчаян опит да осигури на новите заселници в Бесарабия редица свободи, право на дом, земя, добитък, свободна търговия и корабоплаване, свободен земеделски и занечийски труд, лов и риболов, обучение и богослужение на роден език, административно и юридическо самоуправление, държавна грижа за просветата и здравеопазването и други. Една истинска демократична програма, достойна за големия просвещенец и политически водач, оказала се, разбира се, и напълно утопична. Империята не е давала подобни права дори на собствените си поданици, но поне и е било напомнено, че в нейните граници има многобройно българско население, в чието национално и човешко достоинство трябва в някаква степен да се съобразява. Не след много, най-вероятно в края на 1813 година, Софроний завършва земния си път, самотно и бедно, както го бе започнал в един манастир край Буковещ. Очевидно е прочие, че истинския образ на Софроний трябва да търсим не между скромния книжовник и нещастния страдалец, а в единната богата личност на духовния и политически водач на българите в епохата на тяхното пробуждане и прекрачване на прага на новото време. На онзи, който пръв обърна внимание на своите еднородци, че е по-полезно да слюят училища, отколкото само църкви и манастири, който ги призова да сравнят окаяното си положение с това на напредналите европейски народи и да си дадат ясна сметка за задачите, които трябва да решават и за целите, които са длъжни да постигнат. Защото свети Софроний Врачански не само продължи плодотворно Паисиевата будителска традиция, но и постави истинското начало на новата българска култура.